Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие сте каналът Готвене за начинаещи и това е първата рецепта, която ще заснемем в новото ми студио. Реших тя да бъде обновена версия на мусаката, която вече я има в каналът ми, едно от най-старите ми клипчета, но то е без говорене, само с субтитри, е доста кратко и предполагам, че доста от зрителите не са разбрали някои важни подробности, а това е едно емблематично ястие. Затова реших сега да ви покажа как може да се приготвите вкъщи и да впечатлите както половинката си, така и цялото семейство. Тук пред мен имам вече обелени подготвени картофи, които съм сложил в хладна вода, за да не потъмняват, кайма, която в моят случай е смес 60/40 телешко и свинско, и зеленчуците, които сега трябва да нарежа. В моят случай аз ще добавя и чушка. Знам, че доста хора не биха сложили чушка в мусаката, но според мен придава много приятен вкус. И слагам съвсем малко, буквално 1/3 от ето такъв размер червена чушка. Нарязвам лука на сравнително ситно. След като нарежа лука, нарязвам и един сравнително голям морков, тъй като от тази доза ще излязат около 8 порции мусака. Нарязвам и моркова на ситни купчета. Взимам около 1/3 от чушката, както казах. Тя ще придаде един много приятен специфичен вкус. И нарязвам 2-3 скилитки чесън, също много наситно. Като им премахвам вътре кълна, тъй като той прави неприятни киселини в стомаха. Взимам един голям тиган и може да преминем към запържването на продуктите. Слагам 3-4 супени валици олио. Оставям ги да се нагреят хубаво, след което мога да добавя лука, а малко след него и останалите зеленчуци. След 4-5 минутки лукът вече е леко поумекнал, затова мога да добавя морковите, чушката, както и чесън. Оставям и тях да поумекнат за 3-4 минути, след което вече ще добавя каймата, която трябва много хубаво да се размачка и да стане на малки гранулки. В този етап вече може да се включите и фурната да подгрява за 170-180 градуса. След няколко минутки добавям и каймата. И както ви казах, трябва много добре да я размачкате с помощта на вилица или дървена бъркалка, например. След 3-4 минутки разбъркване, каймата вече е посивяла изцяло и е станала надробена, както казах, на малки гранули, така че мога да я вкуся с черен пипер, сол и червен пипер. Разбира се, всички продукти с техните количества може да намерите долу в описанието на видеото, както и на всички останали рецепти. Вече слагах сол при лука, така че сега няма да прекалявам, макар че малко ще добавим и около 1 кг картофи, които поемат доста от солта. Разбърквам леко, за да може да се позапържи и червеният пипер за няколко секунди, след което ще погася с половин консерва домати, което е около 200 грама. Сипвам и доматките. Знам, че доста хора предпочитат да не слагат домати в мусаката си, но лично според мен става по-вкусно така. Ако и на вас е по вкуса, може да ги добавите. Благодарение на киселеността в доматите, те много хубаво ще оберат, ако има леко покафеняло под дъното на тигана. И след доматите добавям една чайна чаша гореща вода. Намалям котлона на най-слабата степен и оставям да си къкри леко, докато нарежа картофите.
Картофките трябва да бъдат нарязани доста ситно. Ако мога така да ги дам в правилен размер, горе-долу гонете размера на зарчета за табла. По този начин ще се изготвят сравнително бързо във фурната и мусаката ви ще стане с хубава консистенция. След като нарежете всички картофки, може, ако имате достатъчно голям тиган, да ги изсипете при каймата, за да се нагреят хубаво, така ще забързате малко готвенето в последствие във фурната. Но ако нямате достатъчно голям тиган, просто ги слагите директно в тавичката, в която ще правите мусаката и ги залейте с вече овкусената кайма и зеленчуци. Тук преди малко забравих да добавя и малко чубрица. Няма как мусака без чубрица, разбира се. И аз много обичам да добавя също така и пресен магданоз. Както забелязвате, може би доста хора ще кажат, че това не е класическата мусака, защото слагам чушка, слагам домати, слагам магданоз, но лично за мен така става много вкусна. Тавичката, която ще използваме, е с сравнително малък размер. Изсипвам картофите в нея. Остана ми да си нарежа само пресният магданоз и сме готови да изсипем каймата и да вкарваме мусаката във фурната. Вече мога да изключа. Заливам картофите. Разбърквам много добре и ще залея с още горе-долу една чаша гореща вода. Заглаждам добре мусаката. Водата не трябва да я покрива изцяло, за да стане като супа или яхния. Трябва да е малко под нивото на картофите и каймата. И сега вече мога да вкарам мусаката на загрятата фурна. Тук пред мен имаме една кофичка кисело мляко, към която ще добавя 4 яйца. Между другото, заливката може да бъде абсолютно успешно направена и с прясно мляко. Към яйцата и киселото мляко ще добавя и 2 супени лъжици брашно, които ще помогнат да се сгъсти самата заливка и да обере мазнината пък от мусаката. Сбъркам много хубаво и разбира се, тук също трябва да добавим вкусяване, защото иначе ще е безвкусно в последствие. 2-3 щипки черен пипер, както и съвсем малко чубрица. Някои хора добавят дори сода бикарбонат, за да стане по-пухкава заливката. Лично аз не го смятам за нужно, но ако решите, някой път може да експериментирате. След около 45 минутки мога да изваря мусаката и да ви покажа как аз проверявам дали картофките са готови. Имам си ръкохватчиците. Картофките са поели почти изцяло течността. С помощта на виличка или малко ножче може да наводете едно парченце от картофките. Ако няма никакво съпротивление, значи са много добре сварени. Може да ги опитате, за да видите как са на соленост. В моят случай са отлични, така че мога да заливам. Заливката трябва да ви е достатъчна, за да покрие хубаво цялата мусака. И сега я връщам обратно във фурната, много на 180 градуса, докато се получи много красив златист цвят отгоре. След около 15-20 минутки мусаката вече е фанала приятен цвят, така че мога да я изкарам. Оставяме да се охлади поне половин час преди да я нарежа, за да могат да излизат хубави равни парчета, иначе ще се разпадат.
и най-накрая ще опитам готовата мусака. Между другото, както и споменах, за да извадите хубави правилни парчета е най-добре тя да престои, а така ще има време и всички вкусове добре да се опознаят. Наистина ще стане по-добре, ако я оставите за няколко часа да отлежи, но в случая ние нямахме това време, така че сега ще ви кажа как се е получила. Картофите са поели много добре всички вкусове и аромати, наистина се получава чудесна рецептата. Ако я пробвате, задължително оставете един коментар отдолу, за да кажете дали на вас ви е харесала. Благодаря ви, че бяхте с мен, ще ви очаквам отново в следващото видео и се надявам в новото студио видеята и рецептите да ви харесват още повече. Чао и до нови срещи!